На времето имаше ястия, които не се правеха айде набързо. Правеха се от сутринта, за да са готови по обяд. Ястия за чакане, за търпение, за неделя, телешко с доматен сос. Телешкото се реже едро, не на хапки, а на парчета, че да се знае, че е месо. Лукът се реже повече, отколкото ти се струва нормално. Лукът прави соса, не ти. В тенджерата се слага олио или малко мас. Първо влиза месото, да се запечата, да си пусне миризмата. После идва лукът. Бърка се, докато умекне и кухнята замирише на «днес ще се яде добре». Сипват се доматите от буркан, дафинов лист, черен пипер, сол по-малко. Долива се вода, колкото да покрие месото. Котлонът се намалява. Къкри, часове. Готово ли е? Баба въздиша. То не е бобна консерва, телешкото си има характер. И разбираш, когато месото се разпадне само, вече няма въпроси. Сосът лепне по хляба, чинията лъщи от чистене, ти си уж преял и пак посягаш, а баба казва, яш, това не се прави всеки ден.